Здравейте, аз съм Станислав от Lights Photography и в тази серия от видеа ще ви представя начинът, по който ние обработваме кадрите си и как достигаме до крайния резултат. Какъв софтуер използваме, през колко етапа на подготовка преминават снимките ни и как достигаме до крайната визия, която сте свикнали да виждате. Да започваме. Отварям си кадъра в Capture One и първото, което правя е да си изравня кадъра с Crop Tool. Целта ми е пръстените да се паднат точно по средата. Опитвам се също и да изравня перспективата, така че всичко да изглежда равно и симетрично. Ето го как годежният пръстен се получава точно в центъра. Относно белия баланс, опитвам се да го наглася така, че визуално да ми изглежда добре, не гоня правилен бял баланс, а визуално да ми харесва и съответно да има топли и студени участъци в снимката. Така на мен лично ми изглежда по-балансирано. Относно контраста, който нагласям в момента, стремя се да получа по-плътни цветове, но в същото време да нямам изгорели участъци. Както виждате, опитвам се да направя така кадъра да изглежда, че най-контрастната и светла част да бъде точно върху пръстените и централната част на кадъра. Тук с помощта на Color Editor си пипвам малко синия цвят, този, който е на дивана всъщност, за да мога да го направя така визуално да ми харесва, защото това, което виждаме, че леко ми жълтее. Искам да бъде по-неутрален син цвят. В Color Balance тук горе карвам малко в Highlights тюркоазено синьо, в Shadows малко по-топли тонове, така че отново да запазим баланса между топлото и студеното. Както виждате, обувките са топли, а дивана де-факто, върху който съм ги снимал, е по-студен и това придава целия баланс. Тук чрез Levels отново пипам леко контраста, така че да ми се получи максимално контрастно. Сега трябва мъничко да подсилим детайлите и контраста, но само в пръстените, така че те да бъдат по-забележими. За целта използвам Eye Tool, чрез който се правят маски. Правя се маски върху самите пръстени. И след като са ми готови маските, Clarity и Structure ще се опитам да ги направя малко по-видими, малко по-контрастни и с повече текстура и детайл. Ето тук чрез Shadows, който влияе само върху пръстените, постигам хем да са малко по-светли, но в същото време да имат достатъчно детайл. Ето виждате преди и след. Тясната част на кадъра ми стои леко по-тъмна, затова ще използвам този градиент на нов слой, така че да изравня малко тази дясната обувка, да бъде една идея по-светла. За целта намалям контраста. Не увеличавам експошъра, намалям контраста и тя автоматично става малко по-светъл самата част и изглежда по-натурално така. Чрез този градиент, който искам да пусна, идеята ми е леко да затъмня участъците отстрани на пръстените, така че отново акцента и цялата светлина да попада върху самите пръстени и човек, когато погледне снимката, да може да спре погледа си директно върху централната част на кадъра. Ето как го постигам това. Не просто да изглежда като винетиране, ами наистина се едно светлината, която е в централната част е по-силна. Тук пипвам леко червения цвят на подметката, така че да ми изглежда по-приятно за окото. Отново след всички настройки се връщам на белия баланс и се опитвам така да го наглася, да го направя точно като този, който ми харесва.
донастройвам леки финни детайли върху самите пръстени. Лек шарп допълнително върху самите пръстени. Тук си мисля да пусна пак отново с iTool да селектирам обувките и мъничко да увелича текстурата, така че малко тази част, която е златистата, да стане една идея по-видима в кадъра. Малко по-балансирано да изглежда всичко. Ето го и преди и след. Какво се получи, без никаква намеса на други софтуери, всичко е изпълнено само в Capture One. Тук пробвам чрез кривите да повдигна лекичко тъмните участъци, така че почти да няма черно в кадъра и експериментирам съответно да видя как това би повлияло върху крайния резултат. Много преди и след. С това завършихме днешния епизод. Надявам се да ви е бил полезен. Чао и до скоро!